Možemo primiti. Čitam brano večerna molitva, pa tvoja dom, eto ti, kadroš Gospodi Isuse, psičko se osveštava, čistozi kojito obitava Božje dom i je da te viždame, но да я вярвам и знаем и ти усещаме, че ти си между нас. Дошли сме да ти се поклоним, дошли сме да ти благодарим за всичко, за храната, за водата, за въздуха, за облеклото, за топлината, за всичко, за това, че имаме тая свобода и възможност да си събираме Твоето име, да поплаваме Твоето име, да четем Твоето Слово, да се получаваме, да принасяме молитвите, нуждите си, проблемите си. Да, Господи. Господи, благодарим и ти за тия, които ти и цари от най-различни болести, но и отново носим и тук списците, бележките за нови болни, за нови страдащи. Ти имаш неизчерпаема сила, ти си мощни сили, да благодарим всеки, който дойде при тебе, който откликне на Твоя призив, дойдете при мене всички утрудени обременени и аз ще ви успокоя. Заведете моето иго, защото съм кротък и смирен и ще намерите мир на душите си. Амин. Господи, идваме при Тебе, за да ни благословиш, да ни помилиш, да ни простиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цариш, и да ни спасиш. Амин. И помогни ни, Господи, да опазим душите си до край. Амин. И когато преминеме от тая грешна земя, да бъдем там, където си ти, да бъдем Твоята слава, заедно с Твоите свети и с Твоите ангели. Славата, която ти беше дадена преди, свет да съществува. Слава да бъде името ти. Поклон на святото ти и свята Тройце, Отец, Син и Светия Дух. Молим ти, Души святи ти, да ръководиш това събрание. Да, Господи. Молим ти, благостой подобни събрания тази вечер, където са събрани в Твоето име, във всички евангелски, православни, католически църкви, където се призвава Божието име. Господи, благославяй нашите брати и сестри, благославяй ние, които са утеснени, които са болни, по болничите легла. Да, Господи. Господи, изцелявай ги, за да прославят името си. Благослови ние, които мръзнат, които са гладни, промисли, Господи, а и нас самите ни да случи към такива хора, на които с каквото можем да помогнем и да бъдат насърчени. Господи, молим те, и си мощни силе, но че святи и правени, да спреш това безумие, тая война. Там си бил по край до това братски народа. Моля те, спри това безумие, Господи, благодарите, да намерят път към мира, защото ти дойде да донесеш на тая земя мир. Но ние човеците не се смиряваме и затова ни помогни в днешния ден да се смирим пред Тебе и да знаем, че без Тебе нищо не можем да сторим. Благодарим Ти за всички уния, които Ти и цари. Молим Ти да ги опазиш. Господи, да не се отклонат нито наляво, нито надясно, защото виждаме как се отклоняват някои, които ти си ги благословил, а те се отклоняват и губят това, което ти си им подарил. Да, благослови ни сега с нас и в нас остани, Духи святи. И сега те молим и ни от Тебето на главите ни то, пръстите и ногтите на краката и ръцете ни, мини с Твоята сила, изпълни ни, очисти ни, освети ни, помилвай ни, благослови ни. Слава, чест и поклон на името ти. Амин. Амин. Свети. Велико вечна любава, спас на веселия ти. Обечен голяма слава и вечна област ти.
posrećnem, kad čujem trpi glas, oko prestola štepe, slava na naš izraz. Slava, očiti glas, ušte pesem ta, Да.
Няма го, Димчо. Давайте друг. 369. Не страхите и не сочи, Исус е образ мой. Завесът не покриваше, сърце от неда мой. Завесът не покриваше, съвсем отгледа мой. Не виждам вид, не чувам глас, но често срещаш ме. Най-драго ми е мястото, гдето съм тъй блажен. Най-драго Иисусе, ти мене изкупи.
337. Ей възкръсна наши спаса, алилуя. Ей земля с тържествен глас, алилуя. Мария пък, като взе литра нардово чисто драгоценно вино, помаза нозете Исусово и с косата си отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от миното. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: защо да се не продаде това миро за 300 динари и парите да се раздадат на сиромаси? Това каза той не, че се грижеше за сиромасия, защото беше крадец. Той държеше кученчето и крадеше от това, каквото там пускаха. А Исус рече: остави я, тя е запазила това за деня на погребението ми, защото сиромасиите винаги имате при себе си, а мене не всякога. Всякога имате при себе си, а мене не всякога. Голямо множество юдеи узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазара, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещениците се сговориха да убият и Лазаря, защото поради него мнозина юдеи ги напуснаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празник, като чуха, че Исус иде в Йерусалим, взеха палмови клонки и излязоха да го посрещат, като викаха: Осана, благословен идещият в име Господне, царят Израилев. А Исус, като намери едно осле, възседна го, както е писано: не бой се, дъще Сионова, ето твоя цар иде възседнал на осле. Учениците му изпърво не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазаря из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо,
А фарисеите казаха помежду си: видите ли, че нищо не помага? Ето цял свят тръгна подире му. Между дошлите на поклонение на празника имаше някои елини. Те си приблизиха до Филипа, който беше от Вицаида Галилейска, и го помолиха, думайки: Господине, искаме да видим Исуса. Дохожда Филип и обажда на Андрея, Андрей пък на Филип обаждат, и Филип обаждат на Исуса. Исус му говори и рече: дошъл е часът да се прослави Син човечески. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно паднало в земята, но умре, остава си само, ако не умре, принася много плод. Който обича душата си, ще я изгуби, а който мрази душата си на този свят, ще я запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва, и дето съм аз, там ще бъде и моят служител. И който служи на мене, него ще почете моя Отец. Душата ми сега се смути, и що да кажа: Отче, избави ме от този час. Но за това и дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето: и прославих, и пак ще прославя. А народът, който стоеше и чу това, казваше, гръмна се. Други път казаха: ангел му говори. Исус отговори и рече: не за мене беше тоя глас, а за вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изпаден вън. И кога аз дойда, и кога аз бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. А това говореше, като даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Народът му отговори: ние сме слушали от закона, че Христос пребъдва повеки, а как ти казваш, че трябвало Син човечески да бъде издигнат? Кой е този Син човечески? Тогава Исус им рече: още малко време светлината е с вас. Ходете, докле имате светлината, за да ви не обгърне мрак. А който ходи в мрака, не знае къде отива. Докле имате светлината, вярвайте в светлината, за да бъдете синове на светлината. Като каза това, Исус се оттегли и скри от тях. Ако и да бе направил той толкова чудеса сред тях, те пак не вярваха в него. За да се сбъдне казаното от пророк Исаия слово: Господи, кой повярва на това, що е чул от нас, и кому се откри мисълта Господна? Те затова не можаха да вярват, защото Исаия още е рекал: то тези люди ослепиха очите си и вкамениха сърцата си, да с очи да не видят и със сърце да не разумеят и да се не обърнат, за да ги изцерят. Това каза Исаия, когато бе видял славата му и бе говорил за него. Обаче и мнозина началници повярваха в него, но поради фарисеите не изповядваха, за да не бъдат отлъчени от синагогата, защото бяха обикнали повече човешката слава, отколкото Божията слава. А Исус и дигна глас и рече: който вярва в мене, не в мене вярва, а в оногова, който ме е пратил. И който вижда мене, вижда оногова, който ме е пратил. Аз светлина дойдох в света, защото всякой вярваш в мене, да не остане в тъмнината. И ако някой чуе думите ми и не повярва, аз няма да го съдя, защото не дойдох да съдя света, а да спася света. Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще го съди в последния ден, защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, то да кажа и що да говоря.
и зная, че Неговата заповед е живот вечен и тъй, което аз говоря, говоря и тъй, както ми е казал Отец. Амин. Добре, може да се върши. Отново, тук говорихме вече в събота, има 4 или 5 места, където се говори кой е помазал Исус. И това е сестрата на Лазар. Защото ние чуваме по молитва да се показва, че това бе направила Мария Магдалина. Това е сестрата на Лазар, която помаза краката му с мирото и ги отри с босата си. И тук още един път на предната глава също се говори. Има 5-6 свидетелства за това, че това ето в 11 глава. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и откри нозете му и с косата си. Никаква Мария Магдалена. Това е Мария, сестрата на Лазар. На другия ден Исус отива в дома на Лазар, либо специалния Лазар, и ние виждаме какво правят фарисеите. Нищо не правиме, народа отива чрез него. Това са хората, които за съжаление, нали, за съжаление, чуваме и днес, когато Господ върши чудеса, нали, пастири и свещеници да заявяват, че и дявол върши чудеса, не обръщате внимание на чудесата, тогава защо Господ ги върши? Защо ги върши Господ? Защо трябваше да възкресява Лазар? Ами защото мнозина повярваха от възкресението на Лазар. Едни се ожесточиха, а други повярваха. И така, тия неща стават за изпитанието на човеците. Всичко, което става днес в нашия живот също, става за изпитанието. Едни, нали, знаеме, Господ изцелява. Виждат и лекари, и специалисти. Знаеме какво стана с Митра. И професорите казаха, това човек не може да направи. И разбираме, че това човек не може да направи. Да изчезне тумор от главата на тази жена. Как стана? Но това е за свидетелство. Докато други ще кажат, чрез началника на бесовете, тия хора вършат чудеса. И един от най-добрите ми приятели на времето каза, ти си екстрасен. Защото той видя лицерението на моята племеница, която беше болна от рак. Господ и цери, нали, той видя нейното лицерение, отихме на гости, то беше на велите. Сестра ни покани и той гледа чуди си и накрая ти си екстрасен. А той е евангелски християни, баща му е евангелски християни и така нататък. Защо се получава така и аз се чудя, защо се получава и казвам, Господи, защо? Защото казва Исаия, какво е направил. Заслепили ми очите, да не може да видя, да не може да разбера. Поравило е сърцата им, не могат да го препят. Причината обаче не е в Господа. Причината не е в Господ. Причината не е в Господ. Разбира се, много има да говорим, но е важно тук да обърнем внимание на това, което казва Господ Исус Христос. Който ми служи, Отец ми ще го почете. Амин. И тук,
това. Дали отец почита майката на Господ Исус Христос? Разбира се. Да. Дали я почита? Да. А тя дали му е служила? Да. И цял живот му е. За съжаление, ние трябва да говорим истината и да изобличаваме тия лъжи учители. Бехме на една конференция, дойдеха там от Швеция ли бяха и наслагаха на столовете не толкова големи картони и на тях пише толкова буки. Или Исус, или Мария. Или Исус, или Мария. Ние не можем Мария да я почитаме. Защо не можете да я почитаме? Защо не можете да я почитаме? И естествено, аз не останах в тази конференция. Казах им на моите приятели, аз се отивам, ви оставите. Аз такива неща не си ги чувам. Искам да чувам против думи, против тия, на които са служили на Исус. И затова искам сега да ви кажа и това, че постоянно се пълват, нали, информации за предателите, за доносниците и ние да се занимаваме само с тази работа. Всеки си отговаря в съдния ден. Всеки ще си отговаря. Кой се отказал? Кой станал предател? Ние трябва да знаем и трябва да предупреждаваме хората, да внимават, да не се доверяват на хората. Но нема да се занимаваме само с това. Това е задачата на духа на Антихриста. Първо да ги завербува, а след това да ги изложи и да ги покаже. За да може да разбие църквата. За да може да разбие църквата. И казвал съм и за тоя руския естраден певец, какъв беше там. Йосиф Кобзондане. А? Йосиф Кобзондане. Не. Не. Викат го в КГБ и му казват, виж какво правят твоите хора тук от състав. Дават ни информация къде ходиш, кого говориш. И то отива при тях. Прегръща ги. Братко мой, ти си се оплашил от КГБ и си ме казал. Аз ти прощавам, бе. Прощавам ти, не се притеснявай. И това става достояние в целия Съветски съюз. Владимир Висоцки. Владимир Висоцки. Целият Съветски съюз разбира, че КГБ се занимава там с артистите и ги разстроя един срещу друг. Идва един брат при мен и казва, брат Петре, абе викат ме от държавно сигурно, много ме е страх, ме тормозат ми, викат ме, опитват се да ме да вербуват. Какво да направя? Църквата и кажи ми, брат Петре. Кажи, брати и сестри, викат ме в държавна сигурно, искат да ме завербуват. И той стана и после ми спреха да ме търси. Спреха да ме търси. Но говорете истината, истината ще ме освободи. Не се бойте. Знам, че ни критикуват, ни годуват, обаче не можем и ние да съгласиме да с неща, които искат да разбият църквата, да искат да настроят, да ни съсипат, да се намразиме, да се разделиме. А ние вярваме, че на всеко място, в православната църква, тук, в Александър Невски, на Бачо Киро, в Грешанската, Баптистката, са събрани в Божието име. И там е Божието. И ние трябва да бъдем брати и сестри, да гледаме на тях. Не можем да бъдем еднакви. Една градина нема еднакви. Има такива градини, примерно, само от лалета. В Холандия мисля, че има такива градини. Само лалета. Ама нали градината ще бъде по-хубава, да има и кукичета, да има и дюмбули, и лалета, да има и други цветя, да има рози. Така е градината на Господ. Не сме еднакви. Не сме еднакви, но какво трябва да правим? Да благоухаем в градината на Господ. Да му служиме. Който служи на мене, служи не на мене, а на оня, който ме е пратил.
Нека да знае всеки, който служи на Бога, че служи на живия Бог. Алилуя. Служи на живия Бог. И ето един от случаите, когато хората казват, нека да чуят мюсюлманите, откъде на къде Исус е син на живия Бог. И когато Исус каза, Отче, прослави името си, тогава дойде глас от небето и прославих и пак ще прославя. И пак ще прославя. Когато Исус беше в водата, какво стана тогава? Той е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. И ние в него вярваме и знаеме, че той е неговия син. И че той пяхме тази песен, че ние желаеме, докато сме живи, а и като преминеме, да бъде нашият най-добър и верен приятел. А и самите ние да му бъдем верни приятели, да ни го оставяме, да ни се отклоним от него. И затова сега целият свят си спомня малко по-напред, не знам защо така са го направили, редно е. Католиците вече в неделя празнуваха Възкресение Христово. И е малко по-късно, няма значение, но знаем, че Исус възкръсна, Лазар възкръсна, Исус възкръсна. И ако ние вярваме, и ние ще възкръснем и ще живеем вечен живот. Затова сме призвани, затова сме извикани, затова сме тук. Не знаем кой, как ни събира и затова аз се моля, благодаря ти, че ни събра на вечерна молитва, благодаря ти, че ни събра. Той ни събира, той ни събира, той ни знае кои сме, откъде сме и защо сме тук. Какво става? Какво става? Да отиваме на църква. Исус казва. Какво казва? Всички ще привлека към себе си. Как? Не знам. Не знам, но знам, че има хора, които Господ ги е подгонил от деца и ги води налево, надесно, минават през Епитария, докато отидат при него. Докато коленичат на Голгота на кръста. И затова това учение сега, че ние чуваме на и такива проповедници, че християните не биват да страдат, християните не трябва да минават през изпитания, християните трябва да живеят розов, безоблачен живот, не може да стане. Ако човек всичко му е добре, може да повярва, но ние виждаме за такива младежи, които се родиха в християнски, в евангелски семейства, които и всичко им беше добре, грижаха се за тях и тия младежи закъсаха. Те решиха да отидат да си поживеят в света и там затънаха. И там затънаха, сега се молим и за тях, дали ще има резултат, ние се надяваме, че ще има резултат. Но води се война за всяка човешка душа. Сигурно знаете за Дуайт Муди, един евангелизатор, който през 18, 19 век, 20 век, разтърсва началото на 20 век, не 18, 19, неговия син отива да учи в Нью-Йорк и му се обажда от това и казва, не споделям твоите убеждения. Не споделям твоите убеждения. Няколко години бащата и майката прости молитва и накрая
сина им се обръща и казва: искам да приема Господ Исус Христос. Затова, брати и сестри, това е духовна война за всеки човек, за всеки душичка. Бъдете внимателни с децата си, с внуците си, с братята си, с родините си. Ето аз ви казвам. Моите родини не ми вярват. Моите братовчеди казват: абе да дойде у вас да се помолим. Абе умира от рак и му казват да дойде. Не, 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 нема нужда. Моли се там. Не може, на сила хубост не става. Исус е светлината. Който има тая светлина, ще ходи и няма да се препъва. А коя е тая светлина? Словото Божие. Амин. Думите на Исус. Ако тия думи на Исуса в нас, няма да се препъва. Ама какво трябва да правим? Това, което... Да ги четеме. Брат Тодор казва, са били в прозария. Един път, втори път да се чете Словото Божие. Трябва да се насилиме да го четем. Ама ние си го знаем. Не го знаем. Не го знаем. Не го ли прочетахте? Не я ли прочетахте тази Библия? Нема да я прочетем цял живот, ще я четем. И не трябва да я оставяме. Има една такава песен, да не оставиш от ръце Светата Библия. Да не я оставиш. Оставиш ли я, това е капан, това е атака на дявола. Остави Библията. Нали я прочете, кой има да четеш? Идеи да ходиш на църква. Какво ще видиш там в тая църква? Един пастир, който е станал предател и доносник, не го слушай. И ние виждаме, ние сме свидетели, брати и сестри, на такива хора, които се отклониха от църквата, и погинаха. Погинаха. Отклониха се от църквата. Ако тук не ти харесва този пастир и оня свещеник, иди на друго. Казва Исус, ако те гонат от тази църква, отива в другата. Ако те гонат от този град, бегай в друг град. Бегай в друг град, но не напускай църквата. Не напускай църквата. Съжалявам за тия хора, които Господ ги призова, Господ ги изцери, да не ги изброявам, нали, жалко за тех. Отклониха се, върнаха се назад. Жал ми е за тях. Какво да правим? Моля се, Господи, смили се на тях. Но ние да внимаваме, да не се отклониме, да не се съблазниме. Блажени ония, които не се съблазнат заради свещеника, заради пастира, заради учителя, заради некои и се отклонят и напуснат църквата, за да ги грабне и да ги смукне света. Има един страх, от който хората се страхуват да отидат на църква, защото в това време на комунизма наистина ще ти запишат под досието, че ходиш на църква, че си на Божий. А това означава, че си второ качество граждани на Република България. И затова хората се страхуваха да изповядат вярата си. Така и юдеите и началниците повярваха в Исуси, но се страхуваха да го изповядат, да не би да ги отлъчат от синагоги. Така и ние може да повярваме в истината и да говорим истината, но да се страхуваме да кажем на свещеника или на пастира истината, да не би да ни отлъчат от църквата, да не би отлъчат от синагоги. А ние трябва да се научим преди всичко да говорим истината и да не се плачиме
от това, че некои ще ни отлъча или че некои ще ни кули или некои ще се опочи срещу нас, защото срещу нас може да се опочи армия, но ако Господ е от към нас, кой ще бъде против нас? И затова нека да ходим в светлината, нека да ходим в тия дни, преди Възкресение Христово, да отидем на църква. Не пренебрегвайте църквата. Верно е, слава на Бога, че сега има телевизии, две телевизии. Може да си стоиш дома, нали? Може да си гледаш богослужението от Свети Александър Невски. Не е грях и това е добре. Обаче Господ иска да бъдем в църква. Има едно обещание, което казва: общението ви в Христа Исуса очиства ви от всеки грях. Как става, не знам. Но аз го вярвам. И знам, че е така. Знам, че е така. Казвал съм ви за дедо Иван от Олон Камарци. Дедо Иване, чуваш ли? Там на службата нещо разбираш, нищо не чувам, нищо не разбирам. Но, като дойда на църква, като излезна, и е леко, леко. Над 90 години беше човек. А понякога отиването на църква може да ни предпази от бедствия. Има такива случаи, има такива свидетелства, когато хората са отишли, сега нямам време да ги разказвам, отиват на църква, хората са събрали там и се подиграват на тия, които са отишли на църква, пада бомбата на тия, които се подиграват и уния от църквата оцеляват. Има и обратни случаи. Моя Чичо, двама души са се били в кръчмата и Чичо ми е отишъл да ги разтървава. Един от побойниците му забива ложа и в това време влиза един човек, на който майка му му е дала няколко свещи и му е казала: Николе, вземи тия свещи, иди на църква, сега е Велика седмица, Велики четвъртък, Велики петък, иди там, запали една свещ за баща ти, за майка ти и за двамата ти по-малки синове и за тебе. И Никола излиза от къщи, отива на улицата, пушка под керамидата на товара свещите и отива в кръчмата. В момента, когато влиза в кръчмата, убиеца е свършил своето дело, пърлил е ножа на земята и насочва Никола. Той уби Димитър Пелев, Димитър Цветанов. И така това човек отиде 15 години в Ако беше послушал майките и дотида на църква, нямаше да попадне на Бога. Така и ние да предпочитаме, а и ние биваме изпитвали, когато е време за църква, да отидем или на църква, или да пуснем да гледаме турския сериал, който е много интересен. За съжаление, не ги предавам тия сестри, но някои мъжете им казват: ами, жената е дойде вика на църква, защото има някакъв турски сериал, много интересен и остана да го гледа. И Господ ни преценява турския сериал и ще гледаме или църквата ще прогледа. И така, не оставайте събиранията си, защото макар и да не го виждаме, Исус е между нас. Амин.
Неговата светлина е между нас, Неговото Слово е между нас. Вярвайте, че Господ е при нас и с нас. И ако некои чуе думите, които ние говориме, и чуе евангелските думи и не ги вярва, а ги отвърне, Исус казва, има кой да го съди. Той казва, че няма да го съди това кой. Защото не е дошъл за да съди света, но да спаси света. Обърнете внимание. И ако някой чуе думите ми и не повярва, аз няма да го съдя. Защото не дойдох да съдя света, а да спася света. Но веднага след това допълва. Но който отвърля мене, не отвърля мене, а отвърля онзи, който ме е пратил. Така, брати и сестри, нека да бъдем под влиянието на Божието Слово, на Божия Дух, под ръководството на Святия Дух, който вярвам, че ни води, води ни да си спомним сега за тия събития, за влизането на Господ Исус Христос в Йерусалим, за реакцията на религиозните хора. Тук има нещо, което не съм съгласен с много проповедници, които читат, че религиозен човек е човек, който е едва ли не фанатизиран, или е мразиш християнин, или нещо такова, но това не е така, защото думата религия означава обратна връзка с Бога. Амин. И кой е най-религиозният човек? Исус Христос. Най-религиозният човек е Исус Христос. И колкото един човек е по-религиозен, той е по-близко до Бога. И бившия папа, тази аз ти дам имената на папите, все ги забравя. Бенедикт имаш. Бенедикт казва, религиозност означава заедност с Бога. Колкото повече време си заедно с Бога, в молитвен, но настроение, в четене на Божието Слово, разговаря с Бога, толкова си по-религиозен. Това е неговото ме. За разлика от мнението на много пастири, аз не съм религиозен. Като разбира по това, че той не е обряден, че той не признава обрядите, че той не признава, нали, върбовите клонки. Ами, тук нема палмови клонки, затова има върбови. Но пък е писано там в Библията, на този ден на кичете, къщите си с цветя и какви беха, забравял съм точно, клонки от хубави дървета. Така че това, то има вина, това не е дяволство, това не е сатанинство. Но не бива да разчитаме на върбата, че тя ще ни помогне, а трябва да разчитаме на Божия Дух, на Святия Дух. Така, сега имаме гости между нас, ако желаят, ако искат да ни кажат нещо, да ни предат поздрави, кажете нещо за вас. Разбрахме, че има събрание, тук е влезна. Да чуем Божието Слово, от това сме тук. Иначе по случайност така сме, защото от Велинград сме иначе. Така. Добре дошли. Благодаря ви. Благослови. Вас. Амин. Ако имате нещо да кажете, свидетелство или нещо, имате дума. Не, добре. Не, добре. Някой друг има ли въпроси? Около
Страстната седмица. Какво трябва да се прави, какво трябва да правим. Днеска трябва да се смиряваме, така е писано, да се навеждаме, да се смиряваме и да участваме в молитвеното настроение. Добре е тази седмица да бъде в Панчо, какво? В пост и то най-строг. Има значение. Да. Има значение. А в петък пълен пост. В петък е добре да бъдем в пълен пост. Станувах сам, че много хора по улиците палят свещи и горят маските. Разбирате ли? Ако запалиме свеща на вярата в сърцата си, маските ще изчезнат. Да. Маските ще изчезнат. Тоа е, нали, вие знаете, в евангелските песнарки има една песен, брате, запали свеща си. Свеща означава да гори вярата в сърцата. И чрез вяра, чрез молитва, чрез вяра, чрез служение Господ ще махне тая напаст от домовете ни, от църквите ни, от града ни и от целия свят, ако целия свят се покая. Брат Ердиница Нова Овсан, тя никой не му харесва царищата, но става страхотно земетресение. Некои блокове се сриват, а други не вижда как се хватат. И след като се сринали, чувах глас от небето. Това нямаше да ви се случи, ако бяхте се покаяли. Какво трябва да правим? Народе български. Трябва да се каеме. Господи, милост. Милост, прости греховете ни. Очисти ни от наследствените грехове, неправди и беззакония. Ще се молиме. Тук има ли една бележка? Панчо, какво прави? Що бъде? Среща пост рединчен, има по има дискомфорт. Здравословен. Брати и сестри, моля ви, нека се помолим за Екатерина. Утре е на изследване. Бог да й помогне да й цели и разреши здравословния проблем. Благодаря ви, сестра ти. Екатерина. Ами ще се молим тук за Явор, има един писък и за Екатерина ще се молим. Казвайте и вие, ако имате нужди. Кажи Панчо. Да се помолиме за Розалия и за Христина, защото е много тежко положението. От неделя има страхотна криза. Просто удря, бие, блъска, чупи и какво ли не. Розалия плачеше на телефона, сега точно преди да дойде на църква. Ревеше буквално, вика, не знам какво ще права, нещо страшно, вика, огън, война. Аз съм виждал такива клипове, в които съвсем малки деца късат корабни вериги. Толкова е силен тоя бяр, че просто съсипва всичко. И още нещо, в момента, като попита за Пантелей, го виждам облечен в дрехи на готвач и държи един голям черпак и пред него има един казан, бърка ядене. Готви ядене. Служете на Господа вашия Бог и той ще отстрани чрез вас болестите и страдания. Господ иска Панталей, да застават тук на Амолка, да откриват събрание, да помазва. Господ иска да служи. Чуваш ли какво ти говориш?
Ако искате дума ви да е жив, да сте живи и здрави, Панчо трябва да слуша. Има няколко откровения за него, канеха го доктор Лон, или на едно место, на друго место. Господ иска да му служи. Ама аз съм трудно речив, ама ще си го напишеш, ще си го подготвиш, ще си го и четеш. И ще го кажеш. И що че си трудно. Сега, аз не знам. Много, преди 10 години, искам да употребявам Димчо и Панталей. И двамата са непослушни. И като не искат да слушат, идват наказания. Идват шамари. Искам да ги употребявам. Господ иска да ги употребява, ама те не са най-подходящите. По наша преценка са най-неподходящите, а по Божия преценка са най-подходящите. А по Божия преценка са най-подходящите. Какво значи готвача? И готвача готви храна, а ето да чете от словото да подготвя и да храни народа с духовна храна. Това му е работата на Панталей. Обаче той някак си не му се искали, не му се захващали тая работа. Служете на Господа вашия Бог, който ми служи, какво беше? От тези ще го почете. Извинявам се, че така. Дали да не поговорим малко повече за Възкресението като значение, защото има хора, които те първа ни слушат. Ние си знаем точно какво означава като значение за нас Възкресението, защото е отдавна в църквата, но в интернет има хора, които те първа, че не е козунака и яйцето, нали? Всъщност, ако може само да подхвана един пример, да дам, много ми хареса и затова така събрах сили да стана. В интернет го видях, всъщност Възкресението е... ние като хора постоянно допускаме грешки и всъщност целият свят е грешен. Всеки един човек за пред Бога така е грешен го вижда. Няма праведен ни един, така казва Бог. И така по-близкият пример, нали, към днешно време е ако ние караме, примерно, с висока скорост и натрупаме много глоби като фишове. Това го чух по интернет, но ми хареса, защото е съвременно и отговаря, нали, за по-младите, които те първа вярват. Като натрупваме тези глоби и заставаме пред съдията. И той, съдията, на база на тези глоби, ние сме допуснали превишение на скоростта, червен светофар и имаме глоби. И за нас остава съдията да цени за къде сме. Дали сме в затвора или така. И всъщност, какво прави Исус Христос с Неговото възкресение? Той се жертва за нас, плаща с кръвта си, защото така се плаща греха, а пък ако гледаме параболата с глобите, той ни заплаща фишовете и по този начин ние легално, въпреки че сме направили тези нарушения и тези глоби, легално може съдията да ни пусне, защото някой друг ни е платил фишовете. Това е така много хубав пример. Но продължи ти за Възкресението като... Ако може, от деня на влизането в Йерусалим, нали, от Цветница, където беше в неделя, някак си те са много, хем събития има, хем има и някакво препращане към по-нататък, към миналото вече по-малко, но повече към бъдещето. Слизането, то не е случайно, така се говори. Слизане, защото от планината Йерусалим е на по-ниско. Но то всъщност е слизане на Господ от небето, от Божия трон, слиза при хората. Цветята го посрещат, защото цветя и иконки се постилат. Хора, вярно, но хора все още неразбиращи с кого си имат работа. Те търсят там
един Путин, търсят един диктатор, нали, който да ги освободи от Рим. Да ги освободи от римляни. Да, съвсем по-човешки такива някакви решения и се смятат, че Месията ще има изпълнението на един земен вожд. И не могат добре да схванат препращането към по-далечно време и към по-генерални проблеми, които проистичат за хората от греховете им, отколкото едно освобождение от римско там владичество, то не е и точно робство. Но Господ Исус Христос знаеше какво е в човеците, когато го посрещаха, нали, знаете там, че той на вратите, когато навлезе в Йерусалим, заплака. Да. А хората го величаха. Осана, благословен идещия в име Господне, Осана, Осана, но той заплака и какво каза? Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да събера чадата ти, както кокошче събира пиленцата под крилата си, но вие не рачихте, не пожелахте. Тук тия думи ние разбираме, че Господ не се натрапва на никого. Господ не се натрапва. Той иска да ни помогне. Той ни търси да ни благослови. Той ни търси да ни освободи от пишовете, дето казва брат Иван, дето сме ги натрупали злобата. Но ние живеем в едно време разделно, което злия дух действа с голяма сила. Ние не се усещаме как ни пленява. И заставаме на страната на злото и почваме да мразим някоя страна. Взимаме страна, той е прав, а он е крив и той е крив вече, но той да го ликвидираме. Без да се усетим, че вече служим на злия. А ние сме предупредени християни. От доброто съкровище на добрия човек, какво излиза? Зло. Зло ли излиза? Излиза добро. Ама няма, той не е прав. Нищо, че не е прав. Ти му направи добро. Въпреки, че той е зъл, направи му добро. Излиза ли от сърцето си омраза, злоба, вече трупаш осъждение. За себе си осъждение. И затова трябва да се изпитваме и да гледаме. Затова аз ви казвам, повтарям това, което Девид Улкърцън предупреждава. От окраните на телевизорите ще се напълните с неканени гости. Ще се изпълните с зли духове. Ще се изпълните с омраза. От екраните ще се изпълните с омраза. И тогава кому ще служите? На добрия Бог или на злия Бог? Или на злия Бог? И сега идва възкресение. Какво значи възкресение? Живот. Възкресение. Погледнете, нали, смъртта натиска, студа замразява. Бех си на село, нали, друг път през април, като отида в градината, глухарчетата са цъпнали, но са толкова. Сега някои са цъпнали, не са е толкова. Едва са се показали и въпреки това се напъва да цъпнат. Напъва живота да възкръсне. Да възкръсне. И тук Господ ни показва, нали, и чрез природата, че той е оборот, нали, и тия думи, които казва, прочетахме. Ако житото зърно падне в земята и не умре, то си остава само. То не дава плод. Но ако умре и ако възкръсне, дава много плод. Той говори и за неговото възкресение. И колко е този плод, който Исус даде с неговото възкресение, доколкото официално считаме, че има над 2 милиарда и половина християни на планета, които изповядват и казват, че са християни.
изповядат, че са християни. 2,5 милиарда. Ето плода на тая негова смърт. И какво каза? Ще привлеча всички към себе си. Как ги привлича? Не знам, но ги привлича. Ето вас тук, всички нас ни е привлекал към себе си. Амин. За да станем християни. И сме предпочели, вместо да бъдем, нали, на местата на увеселенията, на местата, където да ни хвалят, да ни ръкопляскат, да ни величаят, да си издигаме, да дойдем при Господ Исус Христос, макар и да ни се присмива. И затова Той казва, радвайте се. Так ще кажа, кога? Когато ви се присмиват, когато ви говори Святия Дух, когато ви посещава, когато ви изобличава, когато ви гонят от една църква в друга, когато ви удумват, че вие не сте добре, защото вярвате, вярвате, ами ти вика си бил религиозен, да, такъв съм религиозен, вярвате. Но знаете ли какво стана, когато беше земетресението във Вранча? Като се разтърси блока и като побегна народа надолу по стълбите, поседаха малко на студа и после моите съседи отсреща на един етаж ме. Чичо Петре, може ли да дойдем във вашия апартамент да посетим? Викам, да, заповядайте. Елате, заседайте тук. А защо искате да седите в моя апартамент? Защото вие сте християни, вики, и сте вярващи, и вас Господ ще ви опази. Еми, айде да и вие повярвайте, и вас да ви опази. Повярвайте и вие вас, а ние, май, нас няма да ни опази. А защо няма да ви опази? А защо? Не са прили. Защото съвестта ги бори, знаят какво са правили. Не ги осъждам, нали? Не ги обвинявам за нищо. Нали? Но е възможно да са давали информация за мен. Нали? Дъщеря им, може ли ние да дойдем? Заповядай. А те, баща и майки, бяха партийни членове и няма начин да не са ги питали. Абе, това тук ги събира да са давали информация и сега, като се разлюле земята, на къде? Така че, имаме до последното си издихание на тая земя, имаме тая надежда и това упование, че Господ е с нас, че Господ ще ни помогне, че Господ ще ни прибере, че ни отиваме в тъмнината. Защото който вярва в светлината и да умре, ще живее. И пак ще бъде в светлината. И пак ще бъде в светлината. И ние изповядваме и вярваме, че Исус е възкръснал, че Лазар е възкръснал, че дъщерята на Яир е възкръснал, сина на Найската вдовица е възкръснал. Е, след това той пак е преминал. А ние християните не умираме. Християните преминаваме. Или православната църква употребява една дума – успение. Човека е успел в тази земя да премине към Небесното царство. Небесното царство. И ние вярваме и уповаваме на Бога и знаеме, че има такова царство, където цар е нашия Господ Исус Христос. Където няма сълзи, където няма разрушения, няма войни. Аз не мога да си представя да има войни в небето между светиите. Апостолите да се разделят, нали? Апостол Петър и Андрей да водят война. За съжаление, украинци
и руснаци са се разделили и водят войни и се избиват. А сигурно 90% от тях изповядват, че са християни. Християни. И ние не можем да бъдем християни и да воюваме срещу братята си, защото не са, примерно, православни. Да обявим война на католиците или на... Тук около нас има ли? Има, нали? Има католическа църква тук в София. Да обявим война на католици или на протестанти, да водим война. Небето няма война. Небето има мир. Пален мир. И ние това вярваме, това уповаваме и очакваме да отидем там, където е Той, Господ Исус Христос, заедно с Неговите свети, заедно с Неговите апостоли. Това са нашите истински роднини. И за това какво трябва да правим. За съжаление, протестантите не обичат да четат житията на светии. Но ако ние четеме житията на светиите и се запомняваме с живота на тия светии, ние трябва да ги приемем като наши родини, че точно с тия светии, с тия апостоли, с тия светии в евангелските църкви, с тия светии в католическите църкви, с тия светии в православните църкви, ние ще бъдем в това небесно царство, те са там, в небесното царство. И ние трябва да устоиме до край, ако искаме да прекарваме вечността там със светиите. Ако пък не искаме, на сила няма да може да влезем там. Но важно е да имаме всеки ден от нас да има свидетелство, свидетелство, че Господ го е докоснал, свидетелство, че Господ му е простил греховете. Свидетелство, некакво свидетелство, с което да застане пред вратата на Небесното царство. Защото Господ ще поиска от нас това свидетелство. Едно от тия свидетелства е водното кръщение. За съжаление, ние сме свидетели сега на 39 годишен младеж от Баптистката църква. 39 годишен младеж, роден в Баптистката църква, там в църквата е роден. Там е живял и още не е кръстен. Още не е кръстен в името на Отца, Сина и Светия Дух. Защо се бавите? Защо? Ами, разбойника на кръста не беше кръстен, пък влезна в небесното царство. Разбойника на кръста Исус му каза, днес ще бъдеш с мен в рай. На тебе ли ти е казал? На тебе ли ти е казал и затова побързай. И затова призовавам всички, които ме слушат, баптисти, методисти, кръщавайте се, не чакайте. Защо не се кръщават? Защо не се кръщават? При водното кръщение в православната църква има нещо много ценно, което за съжалението, нали, и аз съм участвал в кръщаване на робите там, Елин Пелин, на ръката с брат Томи. И не сме го правили, но това е много важно. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. И аз те кръщавам в името на Отца, Син и Святия Дух. А трябва да се направи това, да се прави това нещо. Отричаш ли се от Сатана? Отричам се. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Защото ето това, виждаме какво става. Това момиче не се отрекло от Сатана,
и заграбил, не? Нали, търсиме защо има такива, кой е толкова, нали, силна. Това е едно момиче, което вие ме виждате, нали, аз бех, къде бех хванал ръцете, за да не може да... Да не изкубе косата. А? Да не изкубе косата, да, на майка си. Да, изкубе на майка си косата. А Тимчо е фана за косата и изкожи коляното си, изкожи на корема и двамата я държи. И само като каза, така и ми отвърли един на там, един на там. Това е демон. Не, има демон, който, знаете, тия връзваха го с веригите. И какво правиха? Чупеше веригите. Да. Аз съм го виждал на интернет. Това момиче обладано. И църквата, моли ми се, а не има резултат. Защо не има? Ето Панчо казва защо. Защото не сме застанали в пост и молитва. Да. Защото този род не излиза от свет чрез пост и молитва. И вярваме, че Господ ще даде победа там, а кърта е война да се води жестоко. И те самите, и ние, и те, разбира се, да не подценявате врага, да не го подценявам. Но, благодариме на Бога, благодариме на Исус, благодариме на Бог Отец, че прати Сина си тука, да страда вместо нас, вместо мен, вместо вас, да страда, защото всички са грешиха, нема праведен ни един. Нема такъв. И само православната църква има там. Само ти пеят, нали? Единствен ти, Господи, си праведен. Единствен ти. И всички ние сме грешници. И сме загубени, ако той не беше умрал на Голгота на кръста, ако не беше платил за моите грехове, ако не беше пролял кръвта си, като агнец Божий, жертвен агнец Божий, и тая кръв е, която ни очиства от греховете ни. Очиства ни и ни измива от греховете ни. Амин. Когато Бог говори на Мойсей, свещениците на Пасхата да заколят агнето и с това тая кръв на агнето да поръсат всички служители, да се осветят, да се очистят и тогава да пристъпват да служат. И тая кръв е, която нас ни очиства, и тая кръв е, която ние приемаме на Господната трапеза. Аз знам, че мнозина негодуват. Но това е истината. Исус казва, не го казва Петър Велик. Който не пие моята кръв, нема дял с мене. Разберете го. Който не пие моята кръв, нема дял с мен. Исус го казва. Ние да не сме човек, която си, някои пастири казват. Ние да не сме човек, която си да пиеме кръв. Ами ако искате, но аз пия Христовата кръв. И аз усещам, че тя влиза в мен, моите вени и артерии и ми изпълва със сила. Това е Неговата кръв. Неговата кръв. И тая кръв, която се проля на Голгота на кръста, като агнец Божий, удовлетворява Божията правда. Бог иска за всяко престъпление да бъде издадена присъда. И присъдата, моята, на вас, всички, нашата присъда падна върху него. Не знам дали може да си представите да страдате заради друг човек. Дали, аз съм ви разказал, че пострадах един мой там съученик. Беше ме наклепал на баща си и казал, че съм губил. И баща му ме срещна, Петре, ела, ти казва нещо. Кажи. Чичо. Чичо Димитри.
Абе, ти що си бил младши? Ма не съм го бил, бе. Удари ми тук един пестик ми и разбити ми. Цял живот не мога да му проста. Цял живот не мога да му проста. Защо? Защото ми ударил без да съм виновен. Несправедливо. А Исус го разпънаха, кажете ми какво беше виновен. Какво беше виновен? Че им казваше истина. И аз реших да отида, понеже той на възраст вече, да се разберем. Дали, че аз не съм бил виновен. Докато отидаха той, той извика внучите, вика, елате да ви кажа нещо. Ето това беше бил Вуйчови, обаче аз като му ударих един пестик и му разбих зъби. А ви викам, аз съм дошъл да се разберем. Кажи на сина ти, попитай го, извикай го, никога не съм го докоснал с пръст. Защо ме удари? Защо ме удари? А, не е верно, бил си го. И така не можахме да се разбереме. От тогава се молих и казах, Господи, ти знаеш, че аз Иван не съм го докоснал. Баща му ме удари, аз му прощавам, а в мен е останало злото, в мен е останала горчилката, че той ме ударил несправедливо. Чувате ли? Един човек ме ударил несправедливо. А Исус, какво го направиха? Биха го, 90 удара с хъмчик. Така се ги изброила Торенската плащеница. 90 удара. Ама, не знам дали сте гледали тези, които играха бабата артисти. 39. Йо Гибсън и кой беше другия? Са играли ролята на Исус. И двамата, интересно, че и на двамата и са извадили тук рамената. И на двамата, когато. А единия казва, трябваше, имаше една реплика да мине. Нали, Мария минава там и аз да й кажа нещо. И като казах така, ама аз съм на кръста, вика, и си прехапах ти езика. Прехапах ти езика и тук ми тече кръвта, това го има на филма, вика. А прехапах ти езика. Нали, а Исус какво е издържал там на кръста? И какво беше виновен? Аз не съм виновен. И Господ накрая ме освободи. Ти би ли? Не, би. А Гошо би ли? Би. А бащите им биха? Не. Е, да имам баща му те напи заради тех. Може ли некой да каже, не виден съм? Ето аз ставам и викам, Господи, ти знаеш, аз съм невинен, аз и вам не съм губил. Ама ти и вам не си бил, ама си бил Немо. И бил си Йор. Не сме невинни, брати. Не можем да се оправдаем. Не можем да се... И като ми каза Господ това, вече освободи ми. Каза, Господи, и повече съм заслужал. Не един, а два пестика да ми даде. Заслужавал съм и повече. Така че и ние, ако имате некои, ви е ограбил, откраднал, излъгал, уволнил ви е несправедливо, прощавайте. На всички прощавайте, брати. Прощавайте им да бъдете освободени и простени. Нека помниме неговата смърт, защото той каза, помнете на апостолите, помнете моята смърт. Това правете за мое възпоменание. Не каза, помнете моето възкресение. Разбира се, ние ще го помним и възкресението. Но да помним смъртта, да помним в разпит и петък, на един ден в петък, айде, да се опитаме да бъдем пост, да не ядеме, да не си угаждаме, да не пиеме любимите си питиета. Един ден да се въздържаме, един ден, заради страданието. И ще видите, заради страданието му и това ще даде. И върху нашия живот, а и върху страната ни, ако целият народ пости, Господ ще направи да се променят нещата и в България.
Амин. Да си спомняме по-често за неговите страдания, за неговите мъки, за неговите унижения. И е добре през тия дни. Предполагам, че на много места ще прожектира филма Исус. Разбира се, официалната православна църква не го одобрява, защото там има неща, които и аз не одобрявам. Свети Йосиф го дават като младеж, а той е дядо, той е старец, то не е така. И заблуждават много, особено младите, че нали, те вече са оженили и те са имали вече и други деца, и така нататък, и с тия други деца попадат под проклятие. Но останалата част от филма е добре да се гледа, защото тия неща, които ти виждаме там и преживяваме, и се настройваме на тая вълна, да се каеме и да се смиряваме пред Бога. Това дали църквата препоръчва през тая седмица страстната да се навеждаме, да се смиряваме. И също така, ако имаме възможност да помогнем на гладни, на мизеруващи, на тия, които мърдат, на които можем с нещо да помогнем. И не само през тази седмица, но с тази седмица да тръгнем да правим добро. Да правим добро, колкото може. Колкото може. Виждаме какво става. Дали аз съм свидетел. Някоя женица иска нещо да премине или нема кой да й помогне. Мъркне някаква чанта, бута, нема кой, бутате хората по край нея, не се намира някой човек да каже. Моля ви, моля ти се, госпожа, ли, подай ръка, дай да ти помогна да минеш. Колко е такива елементарни неща да се научим да правим. Да правим добро. Доброто и тогава, тогава доброто ще бъде в нас. И тогава какво ще стане? Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си започва да изнася добро. Добро. А ония, които викат, разпни го! Разпни го! Те с какво се изпълват? Те се изпълват с зло. И от злото си сърце ще почват да изнасят зло. Но Бог е справедлив. Той ще въздаде на всеки един от нас според делата ни. Ония, които са вършили добро, ще възкръстат за добро. Ония, които са вършили зло и са отхвърлили толкова велико спасение и такава велика милост, ще възкръснат за осъждение. Това е истина. На нас не ни се иска, има много хора, които казват, Бог е милостив. Крайна сметка, той понеже е много добър, накрая ще казва, ами и добри, и лоши всички. Нема да стане така, защото ако злото влезе в небесното царство, то ще стане като земята зло. Няма смисъл. Никакъв грах няма да влезе в небесното царство. Никакво зло няма да влезе в небесното царство. Господ няма да го пусне. Така. Има един Садур Сундар Син, видение за обвъдния свят, не знам дали сте го чели. Да. Той има видение как един умира, един убиец. И Господ го вика при него и извиква убития. И убития казва на убийца, Господи, аз от сърце му простих.
От сърце му просих, моля те и ти да му простиш. А убиеца изведнъж се наизви срещу него и тръгва да го... И като казва Аарон срещу него и пада долу от тия обета. И Господ отговаря на Садок. Не може да влезне убийца тук, защото той ще продължи да убива. Не може да влезе. Може ли убиец да влезе в небесото? Може. Как? Като се покая, като изплаче и каже, убих. Убих човек. Убих еди кой си. И Господ дойде и за убийци. И в небето има бивши убийци, но които са се покаяли. Които са се покаяли. И така да възкръстеме за доброто. Амин. Да възкръстеме за доброто. През тия дни да размишляваме, да мислиме, ако си спомниме за някой, че ни е направил зло, прощаваме му. Господи, прости му, да се молим за него. Да се молим за България. Да пази Господ. Да не се изпълни това, дай Боже, брат Христо викат, нема да се изпълна тия видения на Гергин. Дай Боже да не се изпълнат, ами ако се изпълнат. Не се само. Това нямаше да ви се случи, ако бяхте се покаяли. Това нямаше да ви се случи. Ако бяхте се покаяли. Добре, да се молим. Да. Нужди. Излез напред. Бойки, ела тук, там оттъгала, говори си. Кажи. Ами, искам да предложа нуждата на една колежка, на сина и... Чакай се, ела по-близ до вече тук, ела. Колежка. Да. Говорихме днес, сина има предстои операция на киста, да ще ходи на преглед първо и после операция на киста на бъбрика има. Кой той? Мирко се казва. Мирко. Мирко и внучката й пък има, нещо е припаднала. Тя е момиче 15 годишно, Анджелина. Припаднала и те се притесняват, ходи на изследвания да не има нещо... Как се казва това? Ама как е паднало? Откъде е паднало? Не, припаднало. А, припаднало, не е епилепсия. Да, притеснява се да не е епилепсия, да се молим. Как се казва? Анджелина. Ангелина, ходи ли на църква? Не знам. Не знаеш. Вярва ли в Бога? Бабата каза, че вярва. Не знаеш. Колежката каза, че вярва, бабата. Ами, Висео, ти трябва да ги попиташ. Моля ви се. Когато предлагат хора да се молиме, попитайте ги. Аз не ги познавам. Вярваш ли в Бога? Поправиш. Вярва ли в Бога? Вярваш ли в Бога? Попитай го, защото това е важно. Да. Това, ние не сме тук като факири или екстрасенси и предлагаме болните Бога и царява, вярват, не вярват. Не е така, има условия. Има условия. Ако вярваш, Исус пита, да. Исус може ли да изцели двамата слепци? Може. Може, може. Вярвате ли, че могат да сторят това? Вярваме. Да бъде според вярата и те по-прогледат. Амин. Ако искаш, можеш да му очистиш. Да. Вярваш ли, че могат да сторят това? Ако искаш, можеш, Господ, бъди очистен. Не може, разбери ти. Масово всеки път идваш и казваш нужди, а не питаш хората вярват ли вярват. Няма да стане, разберете ли. Разберете, няма да стане. Човека хули Бога, псува Бога, да се молиме Бог да го изцели. Е, как ще стане? Няма да стане. Как ще стане Бог да го изцели? Той за това Бог е допуснал да падне. За това Бог е допуснал да се разболее. За да потърси Бога. Да. А ние му пречиме. Ние ще го изцелиме сега, нали, ще се молиме,
Той ще оздравее и утре ще отиде в Ада. Утре ще отиде в Ада, ако не повярва. Здрав ще отиде в Ада. Здрав в Ада ще отиде. Здрав ще се събуди в Ада. Разберете го. Задачата, това, което става. За съжаление, слушам проповеди и задачи за този от 38 години, дето Исус го изцелил, Исус отишъл и го изцелил, не защото е повярвал и не защото е грешил и не защото ви да се прослави Бог. Така е за слепо родение. Но за тоя 38 годишен, какво стана след това? Среща го в храма и какво го попита? Какво му каза Исус? Ето, ти оздравя. Не дей греши вече, за да не те постигне нещо по-лошо. Значи той е грешил, за да стигне до там. Разбрали ми се? За да припадне тая жена, за да припадне и той е вършен. Той е момиче на 15 години. Той е момиче. Аз говорих днес с бабата. Разбираш, аз нея не я познавам, момичето. Момичето е, а другия е сина и внучката и са това. Да, добре. Сега, това момиче, виж какво трябва да направиш. Да. Ти трябва да отидеш при баба и при майка. Да. Водихте ли това момиче при Ванга? Ходихте ли? Викахте ли ходжи? Ходихте ли? Правихте ли магии за любов или нещо други гнусоти? И тия неща трябва да се очистят, за да може то да бъде изцелено. Няма да стане така. Господ да го изцели и утре пак да иде при Ванга. Господ да го изцели и утре пак да прави магии. Разбираш ли какво трябва да направиш? Ти трябва да го направиш това. Ти. Да й кажеш на майката, на бабата. Идват при мене. Може ли да се помоли за дъщеря ми? Вика, много припада. Има припада. Ходихме, вика, при Ванга и Ванга каза, като почне да води полов живот, ще оздраве. И аз вика, може да поговоря с дъщерята? Да. Това става в Света неделя, в сама църквата вътре. Момиченце, на колко години си? На 16, ученичка. Вие ученичките събирахте ли се някъде да викате духове? Ами да. На кого викахте духа? Имаше вика един обощар там до училището, но той беше много добър човек. Той ни разказваше вицове и той почина, вика. И ние си събрахме и го викахме тука. И той яви ли се, какво стана? Не се яви, вика, ама... Какво става с другите момичета, които викахте тука на обощара? Ами едното момиче вика катастрофира и загина ви. А другото е в болницата. А ти припадаш. И вики, бащата слуша. Ама как ще викате духове, бе? Не знаят родители. Професор Денев. Иван Денев. Пехме приятели с професор Денев и аз му ходех от време на време на гости да се молим и той страдаше от подагра. И си говорим там. Тома му и по едно време пристига Клементина дъщеря му, ученичка, 9-10 клас. Към 9 часа. Клементина, къде ходиш? Ами тук в градинката. Какво правихте в градинката? Еми там на една беседка вика, викахме духа на Хитлер. Ма как ще викате духа на Хитлер? Абе аз съм декан на Богословския факултет, дъщеря ми вика духа на Хитлер. И какво викате духа? Еми да питаме дали ще има война в България. Вие разбирате ли какво правят? Шега, да. Родителите не знаят какво правят децата им. И с това викане на Хитлер, утре ще почне да припада и те ще се чудат, че ги водят по лекари. Лекарите ще им изследват мозъците, ще им правят там, нали,
И нищо няма да открият. Защо? Защото това е духовен проблем. Това е духовен проблем. Затова, като иска някои такива хора, които припадат, трябва да се поговори с родителите, трябва да се говори с самите те. Знаете, този случай, нали, от Дупница. Учителка. Учителка в средно училище в Дупница. Баща е учител и той ми се обажда по телефона. Нещо става с дъщеря ми. Може ли да дойдем и да поговорим? Може. Доведаха я на Болина Ривада. Веднах в колата, тя цигара. След цигара пуши, кофти. И викам, имаш, виждаш образи, нали? Да. Чуваш гласове. Да. Откъде знаеш? Ами никой не ми вярва. Като казвам, вика на баща ми, като казвам на докторите, те ви глупости въобразяват. Глупости въобразяват. А ти вика ми вярва. Вярвам ти, бе, момиче. Вярвам ти. Ти си се занимавал с окултизъм. Ти нещо си извършила и си се натоварила и това е демон, който те върти сега и ще ти закара в пада, ако не се покаже. Вече викам, 2 часа, трябва да почнем събранието, извинявай, след службата ще дойда пак да си говори. Обаче тя дойде там на вратата и не знам защо стана дума, както сега ходили при Ванга и тази. Сетих се на вратата. Откакто ходих при Ванга, откакто лежах на гроба и откакто се болих на Ванга, от тогава ми заговориха тия гласове. Причината трябва да се махне. Причината да се махне. Молихме си за тая учителка. Отидаха си повече и се обадят. Явно да се оправи. Затова, моля ти се, няма да предлагаш нужди на хора, които една жена ми каза, че нейният чичо е болен от един какво. Нищо не правиш. Нищо. Чуваш ли ми какво? Трябва на този човек да му се каже покай се, да му се даде мирен договор, да се прегледа, се види вътре какви гносоти е вършил, какви гносоти е вършила тази това момиче, или баба, или майка. И да се покая. И тогава ще има резултат. Тогава ще кажем, Господи, и той ще каже, ето. Ето, аз ви казвам, нали, свидетел съм на хора, които изповядат. Имали са по 5-6 аборта. Имали са връзки с 5-6 жени, болни от рак. Моли ми се, Господи, ги цера. За другите, молим и се, постим и викаме, няма резултат. Няма резултат. Разберете ме. Трябва да се изпълни слово. Защо? Защо искам да го запомниш това слово? Апостол Йоан казва. Ако види някой, че брат му страда, нека се моли, Бог ще му даде живот. Но, ако е съгрешил със смъртен грех, не казвам да се моля. Чуваш ли ми какво ти говори? Ако един човек е извършил смъртен грех, Господ, Святия Дух, чрез апостол Йоан казва, не се моли за него. Няма смисъл. Няма смисъл. Няма да стане. Щом е извършил смъртен грех, трябва да го изповяда. Да отидем при Яков. 5.16. Изповядвайте греховете си един на друг и молете се един на друг, за да оздравеете. Затова, когато идваш и предлагаш човек болен от епилепсия, трябва да кажеш на този човек болен от епилепсия. Ходи ли при Ванга? Ходи, викали духове и как? Прави ли магия за любов? Прави.
И тогава Бог ще го изцели. Иначе няма да става. Иначе апостол Йоан казва, не казвам да се молите. Няма смисъл да се молите за човек, който не е изпадал греховете. Който не иска да се изпада греховете. Или хитрува и лъжи. Да. Добре. Добре, и още една искам да кажа. Баба ти има колена, те е влад, скъсен мениско си мала на коляното. Бабата е Нели, с която говори. На това момиче. Да, с която говори. Еми, бабата, да се молиме за коленето и... Да, и за сина, и който пък има такова, кои киста на бъбрика, ама добър с нейния син Мирко. Мирко. Милчо е ли? Мирко. Милчо. Мирко. Мирко. Ами ти така го казваш. Добре. Ясно е. Ама киста има опасност, да, защото расте кистата да стане на злокачествено. Искат да го оперират. А къде е така? На бъбрика. Има кисти на бъбрика. Да. Ами трябва да помолим, да поговорим с това момче, да видим какво е правил, какво е тробил, за да стигне до там, защото и да се обече от наследствено обременено. Да, имаш ли мирни договори? Мисля, че имам. Ще взема. И ще го дадеш един мирен договор. Да. Да. Имаш ли мирния договор? Да. За да има резултат, искам да ме разберете. Че натрубваме тук да се молим за 1000 души, то не има никакъв резултат. Никакъв резултат не има, когато е така ги пишете. Там един списък има на... Нема го вече. На Конгрешанската имаше 100 души. Написани Петър, Иван, Драган, не знам кой си да се молим за те. Ама тия хора покаялите, лицарите, какви са, гарвате. Ние се молим, ама... Не е лошо, че ще се помоли. Бог да ги привлече към себе. Когато искаме да има изцелени, трябва да има покаяне. Трябва отричане. Ние не си даваме сметка какво страхотно лекарство е това мирен договор. Ние сме свидетели на тия хора, които от сърце се покаяха и признаха греховете си и Бог ги изцели от неизлечими болести. Чували сте и казал съм за тая, аз не съм я виждал. Сестра Паришка от Видите. Попада и мирния договор, изповяда се по мирния договор, обажда ми се по телефона, помолихме се по телефона, тя отива в... има рак на стомаха, отива в Видин, търсят рака, няма го в... Монтана, няма го, в Враца, няма го рака. Лекарите се чудят къде е. Ето го, по мирния договор си изповяда и каза, това направих, това направих, това направих, това направих. И резултата е на лице. А така само да ги трупаме и да ги пишеме тук и да се молим, ние пак ще се помолим. Нали? Ще се помолим и за тия деца. Тя за... Искам и още една жена има. Още, пожалуйста. Глухо няма, жена Таня, и има диабет голям, така, в силна форма. Таня? С на инсулина, да. Таня има диабет, но е глухо няма. Да. Еми, трябва да бъде изгоден, то е глух и ням дух. Не, свърши, хвали. И за себе си, за краката. За краката? Да. Добре. Ти вярваш ли? Да. Ама ти по мирния договор изпадал ли? Ели, 4 го. Едно по едно. Е, как да не съм учила? Няколко пъти съм учила, не веднъж, ама трябва правило ще си има. Да. И отбелезва и там. Тука ме има, и тука ме има. Виж къде ти има. Да. Тя, Господи ми има. Да, а Таня каза, че пък тя оглушала, не е така родена, ама е оглушала на някаква възраст, не знам на колко години, от антибиотик. Значи той не е, той е придобито. От антибиотиците, от антибиотици и аз съм мален слух от, да, грипа и антибиотик. Да.
грешно упование. От грешно упование в химикали. Не ли, моя колежка, тя е млада жена, има кисти на гърдите, че е верен това мирния договор, отрекла се, ходи си в църква, посещава и майка ѝ е починала от това, имала е нещо на гърдите, там вече дорак и така. Добре. И предложи да се молим и за една Елена, доктор Елена, тя също се отрече от мирния договор и помоли да се молим за нея. И тя има някакъв проблем с костната система. Добре, други имали. Брат Васил. И аз преди да дойда при брат Павел. Какво прави това брат Павел? Значи лежи глъз по краката, ръцете. И лежи повече. Върнава е да чете много книги сега. Повече лежи и няма да излиза навънка. И след това вече питам жена му как е той в състояние. Вика, преди една седмица фарлял, трошил, изобщо нервничал и се кръсти жената и вика, слава Богу, вика, това вика, утихна вече, да не вика и не фърга. Оле! Една болестта ли го кара и за брат Явор, той път е болен, нещо ми се го пари преди да дойда и за него. Радка Явор. Явор има някакъв проблем. Да, да, болен е и кашля и не може да дойда. Добре, пазете си се от натинки. Бойка искаше нещо, да каже и аз след това. Не, може имаш ли договор? За Павел ли нещо? Ето ти. За Едислав и Харатка от Варна, които са с рак и са претърпяли операции. Вярващи хора, да се помолим за тях и за брат Мирослав. Има ли нещо информация? За сега така. Закрепил се по някакъв начин. А и Русица, тя по-рядко идвала, там на Булина Ливада идваше често. Поръчала ми, обаче аз по някаква причина за нейното здраве. По някаква причина нещо съм пропуснал да кажа и тук преди няколко дни, като говорихме, тя вика, аз очаквам да чуя, защото не мога да, да идвам Русица, да. На Йонка, Маги? Не, не. Тя живее близо до семинарията. Тази Русица, да. Петрова. Добре. Ами трябва да ги записвам и тия. Да. Кажи, ами да се помолим и за сестра ми, моята сестра Пенка там, Петричкото. Има тук, аз един път само го казах, си каза да прочете мирния договор, обаче тя го вика няколко пъти да го чета. Нали, погарвата казах, не само да го четеш, а истински. Тя вика, да, да, как истински. Така съм го направила, вика. Да има на носа пъпка, която е била на окото и се е преместила на носа. Няма кой да я заведе на лекар. И вика, сигурно е рак и ще умрат. Да се помолите за нея. Ако е рак, Бог да е изтерик. То е било супер преди тук на рак. И тя го е мазала, обаче сега тук на носа. Ами трябва на лекар да отиде, но има и нещо друго. А вие знаете, сигурно Димчо ми е разказвал. Следи пастир, който ме е хранил от тех на гости, и е слагал отдолу под масата записвачката и ме е разпитвал и след това касетките ги е дал държавна сигурност и се разболя от рак тук на носа и рака тръгна и той даде на Димчо касетки това устройството да го видя, да го донесе, да го види и помолихме се за него и Господ го изцели. Пак опираме до изповедта. Господ го изцели. Сега е здрав. Ходи си до църква. Бог да го благослови. Но изповада греха си. Еми, и това е един пример от този човек, че трябва да се изповедат тези. Защото тие пастири, които са писали доноси,
те си лежат и си чакат. Викат, е, кой знае? Кой ме е видял? Кой знае? А Библията казва, всичко скрито ще се разкрие. И всичко тайно ще стане явно. Ще стане явно. И той, който предварително го направи, ето го, изповяда греха си, ето го мирният договор. Това е мирният договор. Да изповяда греха си. Така че и тя, ако е правила нещо, ако е предавала некого, ако е да се покая, да отиде, да си поиска прошка, да се помири с врага си, и тогава резултатът ще бъде на лице. И тогава ще има резултат. Добре. Слава да бъде името ти, Господи. Благодарим ти, че дойде на тази земя, че напусна славата в небето, за да бъдеш унижаван, да бъдеш мъчен. Благодарим ти, Исусе, че се остави да те предаде един от твоите ученици, от твоите приятели. А ти всичко знаеш и какво има да стане. Остави се да те бият, да ти удрят плесници и да те питат по знак, кой те удари, да те унижават, да те заплюват. И всичко това ние заслужавахме, а ти го изтърпява вместо нас. Ние ти благодарим, Господи, за здравето и за силите, които си ни дал, да доживеем и тази страстна седмица и да си спомним за страстите и за проблемите и за болките и за мъките, които ти изтърпя на Голгота на кръста заради нас. Благодарим ти, Господи, че ти беше верен и ти търпя, за да бъдем и ние здрави. Ти беше наранен, за да бъдат изцелени тези хора, които сестра Мария предложи, сестра Цветанка предложи, сестра Бойко предложи. И ти си мощен и силен тази вечер да ги докоснеш. Докосни ги, Господи. Ти ги познаваш по-отделно. Ние не ги познаваме. Подари спасителност, покаяние на всички тях и на нас. Господи, спаси ни и помилвай ни. Молим ти за тия хора, които са в потеснение. Молим ти за тази душа, която е предложена тук, да се молим за нея. Емилия, Господи, смили си за нея. Исцелия, разреши здравословните и проблеми. Молим те за този младеж, който Бойка предложи. Молим те за тази жена, която е глупо няма. Молим ти да я възстановиш. Молим те за душичките, които сестра Мария предложи. Господи, помилвай ги. Мили се за тях. Молим те за брат Явор, за Радка, за Красимира, за Доротея, в целия дом. Милост, Господи, за незрящите Теодора, Мариана и Стирчо. Господи, помилвай ги. Ето, дал си ни очи, Господи, да можем да виждаме, да четеме Словото ти. Благодарим ти, а тези тримата, Господи, са лишени от зрение. Ние те молим да помилваш тия душички, да ми отвориш очите. Господи, аз съм свидетел, ако твори очите на Сашка от Самоко и тя прогледа. Ти си мощен и на незрящите Теодора, Мариана и Фирчо да им отвориш очите. Амин. И да стават твои свидетели. Брат Павел е в тежко окаяно състояние. Лъжише го лъжлив Бог тук, че всичките тия страдания са дошли, за да може да го направи по-велик евангелизатор. А сега го е нападнал некъв дух, който е чупил, трошил, сега се е окрутил духът му. Ние те молим да се смириш на брат Павел. Смири се над него и освободи го, Господи. Молим си за сестра Теодора. Изцели я и помилвай я, Господи.
слава Тебе. Милост на брат Георги, съвършено изцеление на лявата ръка и левия крак, благодарим Ти, че Ти го върна. И сега те моли за пълно и съвършено изцеление да си гледа работата. Благословите Венушка, Павел, съпругата му, Ралица и Петя, доведи Петя до спасително покаяние. Благодаря Ти, Господи, че Тодор и Кери пристигнах от Южна Африка през сестра ми. Благослови сестра ми, благослови ми и те. Господи, опази ги. Амин. От всякакво зло. Амин, Господи. Милост за брат Мирослав. Помилвай го, възстанови го, калцирай напълно раната му. Амин. Милост за Таня, Стоянски Даниел. Милост за брат Васил. Братецка, за Иво, за Антонек, за Светелина и за децата й. Милост, Господи, за брат Панталей. Милост за сестра Теменушка, за пълно божествени царени. Милост за Христо, опаси го света, да не го смукне. Господи, много е силен този свят към младите. Моля Те, пази младежите на България. Милост за сестра Юлия от Плевен с високо кръвно. Освободи от високото кръвно. Господи, благослови брат Юли от Благоя град. Ето, заплати идват към него, предлагат му си 3000 евро заплата месечна за замине за чужбина. Господи, и там не знаеме какво го чака. Затова те молиме да отдадеш сили да устои на съблазните, а също така и на укорите на неговите роднини. Молиме Ти за Едислав, Господи. Този човек има проблем с черния дроб. Ние сме свидетели и царението на един брат от цероза на черния дроб. Молим Те и за Едислав да му дадеш спасително покаяние. Амин. Когато лежи върху леглото си, да му припомниш греховете. Да, да събудиш съвестта му, да изповяда греховете си. Амин. Да бъде изцерен и благословен. Молим Те за брат Димчо. Господи, укрепи здравето му. Благодарим Ти за най-после добрата му работа. Много опази от тия хора, които са около него, атеисти, антихристи. Моля Те, Господи, доведи ги до покаяние. Амин. Благослови съпругата му Гергана и цари очите на Баня. Амин. Доведи Димитър до покаяние, пази Красимир от лоши приятели. Молим Те за брат Петър и цари. Лявата му ръка и рамото му, благослови съпругата му Елмира, освободи от страховете. Благослови малкия Ростислав и Цериго. Господи, милост за Ваня, благодарим Ти за изцелението на Румен от това, което се случи сега, то е здрав и прав от инсулта нема и помен. Благодарим Ти за Данаил, за Таня. Милост за Кристина, за Иван, за Райна, за Сашка. Молим Те за Антонио, за Елия, за Теодори, за Лили. Молим Те за брат Евгений. Молим Те за сестра Верка, Симеон, Първолетни, Димитър. Милост за сестра Нора, за съвършено и царение. Амин. На духа, душата и тялото й. Милост за сестра Мария, за Зарко, за дъщера и за внучката й, за зети, за сене и дом и род. Милост за сестра Фиданка, помогни Господи, освободи от депресията, освободи от немощта, освободи я да може да се ходи на църква. Ето изплака и каза, трудно е да отида на църква. Господи Исус и сестра Цонка е болна от бронхо премония. И цари бронхите, възкресия и цари, Господи, молим Те за сестра Иванка, милост за Кристина,
12 годишно момиченце, 4 диоптра, като без го Господи изцели очичките на Христина. Обилва я, благослови я. Същото моли ми и за Изабела, 13 годишно момиченце, 7 диоптра от град Русе. Обилва и това дете. Ако има наследствена обременемост, покрий всичко с твоята кръв. Милост за брат Дзержин, благодарим ти, Господи, че е имало няколко дощи, може би и сега е добре, от събота. Днес се обади. А? Днес се обади, че отново имало е проблеми и отново с нощи е било. Да. Господи, ето разбрахме, че това е демон. Той се отстрани след молитвата, а сега се е върнал, както ти казваш, Исус се отива без водни и пусти места и се връща. Сега те молим отново, Гергин, да бъде развързан, освободен и селени дома му очите. Милост за сестра Майя, която е полна и целия, Господи. Помилва и сестра Мария. Бойка, изцели краката на Бойка, молим и ти за голямата Бойка, милост за сестра Ели, милост за весела от младост, изцели я Господи след операцията, милост за Христо, за работа, не знам кой е Христо, ти знаеш, молим и ти за сестра Мария за работа. Молим се за Виолета, за спасително покаяние. Амин. 55 годишната Милка има духовни проблеми. Молим се за Христина и Розалия. Да, Господи, ти знаеш колко тежко е състоянието на Христина и на Розалия, този дом, молим те, Исусе, Сине Давидов, смили се над Розалия, смили се над Христина, освободи тая душичка, вързана е от зъл дух. Моля те, разкрий причината, поради която този демон бил не е в този дом. Открий причината, както много пъти си откривал причините за обладаните и те са били разбързани и освободени, но тук има голямо упорство този демон да бъде свързан, да бъде освободена Христина и Розалия. Мъченици са, Господи, смили се на тях. Милост за сестра Розалия. Милост за Твоя дом. Молим те и за Стефка, Господи, дъщеря на мой първи братовчет, пълна от левхимия, но не се не се смиряват, не се съгласяват, но ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Ти си тук и ти си при леглото на теб и затова те моля сега, Душе святи, духности и степка, това, което е невъзможно за човеците, това, което е невъзможно за медицината и за лекарите, за тебе е възможно, защото ти, Исусе, възкресяваш мъртви. Кръвта на степка е болна. Тя е болна от левкемия. Но кръвта на Лазар беше мъртва. Той нямаше кръв. И ти заповяда с една дума, а артериите и вените на Лазар се изпълниха с кръв. Амин. Това се молим сега. Артериите на степка да се изпълнат с здрава кръв. Амин. В името на Исус. Алилуя. Да излезе и да свидетелства и да дойде тук между нас и да свидетелства, че и сега, и сега Господ върши чудеса. Сега те молиме, Господи Исусе, със Твоята проводена ръка да ни докоснеш. Амин. Според човеците казват, не, дланта е била проводена,
за плата. Не знаем как е било. Едно нещо знаем, че беха прободени ръцетите и нозетите на Голгота на кръста и ти умря за нас. Но в тези рани има сила за изцеление. И затова те молиме с твоите наранени ръце. Докосни ни сега, Господи. Докосни ни и нека силата на възкресението да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И да премахне и да изцери всяка болест. Амин. И всяка немощ. Амин. Затова те молим и сега изцерявай и премахвай главоболия. Амин. Изцерявай и премахвай, Господи, болни гърла. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши и възстановявай слух. Молим ти за тази глухо нема жена и церия там, където е. Обилвай я, Господи. И церявай бели дробове. И церявай черни дробове. И церявай злъчки. И церявай панкреаси. Премахвай язви, гастрити, колити. Алилуя! Господи, изцели бъбрека на този млад човек, който сестра Бойка предложи, стопи тази киста в бъбрека му и изцели го. Амин. И изцелявай и между нас, ако има ород бъбречи и заболявания. Милост, Господи. Изцелявай бъбречи, изцелявай денитали, изцелявай простати, изцелявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, алелуя, изцерявай мускули, милост Господи, изцерявай кости заболявани, слава на името, изцерявай тумори, да Господи, изцерявай ракови образования, алелуя, молим ти за всички тия сестри и брата, които бяха изцерени от тумори, от раци. Опази церението, опази Господи, опази ги Господи, бронирай ги срещу демона на рака, да не се върне и да не се докосне повече до тях, никога, до края на живота им. Милост Господи. Изпълни ги Господи къщите им, душите им, сърцата им, със силата и присъствието, помазанието на Святия Божий Дух. Слава да бъде любито ти. Амин. Молим те за демонично нападнатите и обладани хора Иванка, Милка, Кристина, Господи, смили се на тия души, развърчи ги, освободи ги и цели ги. Мир и радост дай в душите. Господи, има много хора, които ми слушат, те искат да се споменат и техните имена. Ние не можем да ги споменеме всички, но ти ги познаваш по име. И затова те молим всички тия хора, които ни слушат, Господи, където и да са, по лицето на целия свят, там където са, в Америка, в Германия, в Русия, в Украина, молим те за брат Борис, от Харков, ако все още е жив, благослови него и семейството му. Слава да бъде името ти. Молим ти, Господи, за братите и сестрите в Германия, които ни слушат, там където са, когато ни слушат утре или друг ден, или след два или три дни, чуй молитвите ни, Господи, посети ги с више и изпълни и със силата си и цели телата и душите. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи, славим ти и те величаваме и сега те молиме, Господи. Молим ти за мир в Украина. Да, Господи. Да гиват хора, деца, младежи, Господи, и от едната и от другата страна. При това безумие.
мощен и силен си, да го спреш, Господи. Молим и Те, опази България от катастрофални земетресения. Да, Господи. Опази България от бури, наводнения. Да, Господи. От земетърси, от вулкани, от други бедствия. Амин, Господи. Опази България, Господи, от вируси, от болести, от епидемии. Амин. Милост, Господи. Помогни, Господи, на свещениците, на пастирите, на проповедниците. Помагай, Господи, да се пръсне това Евангелие в България. Съжаляваме за нашия народ, Господи, чисто и далеч от църквата. Ние Те молиме, Боже, Господи на силите, мощен и силен си, в българските училища да се въведе вероучението. Пастирите и свещениците да влезнат в училищата и да учат на ум и разум, но Боже, да възпитават децата на България на християнските добродетели. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, разуми, помилвай нашите управници, дай мъдрост да ръководят мъдро страната ни и да водят страната ни към мир и добруване. Молим и Те, благослови патриарха на България. Амин. Господи, и Той е човек и е немощен. Изцели белия му дроб. Изцели белия му дроб, Господи, и цели го. Сили Давидов, мили си за всички Твои люди, свещеници, пастири, дякони, проповедници, които верно разпространяват Твоето Евангелие и проповядват пълното и чисто Христово Евангелие. А оние, които го изопачават, молете да ги изобличаваш, за да не заблуждават народа ни и да не, да не водят християните към проклятие. Ние Те молим, Господи, и нас да ни водиш, да ни изобличаваш, Амин. Да ни помагаш, да ни изцеляваш, да ни спасяваш. Господи, молим Те, бъди с нас и в нас, освети домовете ни, благослови роднините ни, благослови родовете ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Отче, святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Създател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлината, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според Писание.
вознесен на небесата и седи отдясно на Отца, и паш приноси со слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живо вярващия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме на радост от Царя Сина и който е говорил чрез пророците, в една святата Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за обрушаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Преди молитвата имах едно видение за Пантелей, че е готвач за приядене в голям казан. Така, предложените хора за изцерение да бъде според тяхната вяра. Но преди всичко трябва да има изповед по мирния договор, защото без изповед няма да може да стане. Има задържани неща, които си остават и ние се молим, аз тук в тия списъци детни четат, може би хиляди пъти сме се молили за много хора, ама не знаем какво се случва. Не всички са, може би, изцерени и има ли смисъл. Има смисъл да се молим за покаянието им по-скоро, за Мирослав. Значи виждам го облечен като пожарникар с пълно бойно снаряжение. С не бойно, ами такова снаряжение за гасене на пожар. Пораженно. Да. За Теодора и за недрящите. Теодора, Кирчо и Мариана. Виждам един момче, плува в водоем. Какво плува? В водоем плува. Пловец, плува си. Света. Ама водоема не е малък, де той си плува, но не е нещо малко такова. Не знам какво точно може да значи. За Нора виждам едно домашно куче, само че е черно. На повод го води някой. Но е такова слабичко, не е някакво нападателно, такова диво голямо. Средна големина. И не гледа злобно, така гледа нормално. С бистър поглед. За Христина и Розалия, значи виждам се разхождат диви котки. Леопарди, тигри, лъвове, всякакви такива се разхождат напред-назад. За жената с левкемията, значи за човека не всичко е възможно, но за Бога всичко е възможно. За милост за тази жена, Господа и цари. Пак се моли за демонично обладание, не само за Христина. Накрая, да, и виждам да се бият боксьори. Боксов мач виждам. Болните по света, българи, тия, които познаваме, да бъде според вярата. И когато се моли за разпръсване на Божието Слово по училищата, виждам един мъж да храни гълъби. Не знам какво ще рече, ама гълъба е символ на Святия Дух, така че вероятно това може да знаеш. И не са, че друго няма. Добре. Бог да ви го Господи. Да превършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовите ни, с родата ви, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и полицейски на целия свят.
сега и до века.